Представям ви целодневна екскурзия до Амалфи и Соренто. Екскурзията се провежда на български език и е съчетана с кратка фотопауза в близост до град Позитано. След закуска отпътуваме към Соренто, едно от най-впечатляващите градчета в Италия. Пешеходната разходка ще ни разкрие тайните на града. Ще се насладите на главната търговска улица, множество ресторанти, кафенета и обществени сгради. На всеки ъгъл се предлага дегустация на известното лимончело. Пешеходната обиколка приключва в градския парк, откъдето се открива страхотна гледка към Неаполитанския залив. Следва вълнуващо пътуване към Амалфи, живописен морски курорт в област Кампания, провинция Салерно. По пътя се откриват смайващи пейзажи към вили и резиденции кацнали по хълмовете. Амалфи е включен в списъка на ЮНЕСКО. Красивата катедрала Свети Андрей датира от 11 век и до днес е главен храм на християнството. Насладете се на една от бившите морски републики и днешен град Амалфи. По пътя към Амалфи правим кратка спирка в района на град Позитано за фотопауза. Позитано е построен почти вертикално върху скалите. Екскурзията Амалфи, Позитано и Соренто се препоръчва на всички гости на област Кампания. По този начин ще усетите част от живота на местните и ще преминете през световно известния път Настро Адзуро или Синята линия. Изберете вашето пътуване с туроператора БАКС, надежден и лоялен партньор.